Ами много обичам тази история, ама Петър, че трябва малко повече да внимаваш, защото някога ме изкарва извън нерви. Къде ли ви се баница, той яде? Ох, ами много ми е досадно, като той яде баница, защото баба се е старала толкова много да я направи тази баница и той просто се изяжда. Да, това е несправедливо. Той е едно малко прасенце. Да, вярно. Моята баница, моето млино, попадници и дяхници, хората се стигнат. Нека хвърлим грижите, лошото да свърши, да се хванем на коро, да се поразкърши. Моята Добре, коя ви е любимата стъпка от там? Тази къде си правим чудесно. А нещо затруднява ли ви? Нещо объркате ли се понякога от там? Най-много да забравя. Добре. Кое е било най-трудното ти, за да стигнеш до това? Ами, за мен нямаше нещо трудно, освен една песня, която беше Приказен сън. Да, той второ ми казва, че Приказен сън му е най-трудната песен, да. Която е най-любимата песен от всички сте? Пипи дългите чорапчи, както на всеки. Добре, чао. Моля да изпееш една част от припева на Пипи дългото чорапче. Добре, благодаря. Дългото чорапче, пи-пи-пи-пи, пи-пи. Дългото чорапче, ла-ла-ла, ла-ла-ла, най-любими песни. Крачетата. Пола си, прибери крачета. Те са света, Приказен сън и Пипи дългото чорапче, защото аз съм Пипи дългото чорапче. Имат Да и седим да няма да ги всички. Как се справяш на сцената? Еми, добре. Коя ви е най-любимата песен? Как се подготви за ролята? Него писай. Книга! Браво! Отговорихте всички гаданки. Много сте умни. Много благодарим за поканата. Когато ни поканяте, ние пак ще дойдем. Ако направим такива представления, ще видим